Уважаеми господин председател, госпожа министърката я няма, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Генов, много внимателно слушах вашето изказване и статистиката, която вие ни представихте. Да, обаче българските деца не са статистика. Българските майки не са статистика. 12 000 човека се върнали на работа. Как няма да се върнат, когато вие ги обричате на бедност с 380 лева? И как се оцелява с 380 лева? 17 лева над прага на бедност. Унизително, нали? В Европа майките имат много бонуси, които в България няма. Нещо, което вие вчера отхвърлихте. Безплатните лекарства за деца до 14 години. В Европа го има, България го няма. В Европа има гъвкаво работно време за родителите. Къде е гъвкавото работно време в България, питам аз? Или една майка, която два пъти отсъства от работа поради заболяване на детето, е помолена да напусне работа завинаги. Как се отнасят българските работодатели към младите майки? С разбиране ли? Нищо подобно, нищо подобно. Как се влиза в детска ясла в София, в Бургас, във Варна? Трудно. И защо, господин Генов, смятате, че по-добре за българските деца ще се грижат бабачки, детегледачки, отколкото собствените им родители? Най-хубаво за детето между една и две години да се гледа от майката. И го знаете много добре. В момента с това си решение на инат, вие обричате българските деца. Никаква съпричастност от страна на държавата към родителите. Никаква. Геноцид се нарича това.